Здравейте всички! Днес искам да ви разкажа за две приложения за смартфон, които използвам почти всеки ден. И тези приложения много ми помагат в ученето. И така, първото приложение се нарича School, т.е. училище. И то ви позволява да съхранявате на едно място разписанието си, каква домашна имате, контактите на учителите и учениците, да гледате колко има до края на часа, между часите или дори до края на учебната година. И още много различни неща, които няма да използват толкова често. А сега давайте да го видим. Така, ето как изглежда самото приложение. Пише School, натискаме и то ни се отваря. Първото, което виждаме, е разписанието. Аз вече добавих един ден и както виждаме по иконките имам английски, география, история, математика, физическо и информационни технологии. Ако цъкнем на понеделник, то виждаме по-подробно. После отиваме примерно на вторник и добавяме някакъв урок. Натискаме на плюсчето, пишем математика, например, и ни скача някаква картинка. Ние можем да изберем друга. Примерно ето тази. И съхраняваме. Както виждате, сега имаме математика във вторник. После натискаме ето тук и ни се отваря всички раздели. Ние избираме втория раздел домашна работа и можем да добавим примерно домашна работа за понеделник да бъде по-английски. И може да добавим и изображение към тази домашна. Примерно да снимате дъската. Пишем, например, страница 34. Съхраняваме. После имаме третия раздел, в който пише събития. Ние го отваряме и тук може да поставим събития, примерно рожден ден на някой учител или ученик, или че имаме тест. Примерно в понеделник ще добавя, че имам тест по география. Така, избирам някакъв цвят, примерно зелен. Иконката да бъде такава и всичко това го добавям. Както виждате, сега в понеделник имам тест по география, примерно. В четвъртият раздел е време до края. Когато го натиснем, тук ни се изписва този кръг колко има до края на часа или до края на междучасието, а по-долу ни изписва колко има до края на учебната година. Така, после има справочник, който не е преведен на български език хубаво, така че използвам сега английски. И въобще не го използвам, понеже той не е пълен и не е толкова удобен. После има книги. Тук може да добавим някаква книга, отдолу натискам плюсчето, пишем някакво име, описание и добавяме самата книга. Но за сега аз нямам книги на телефон, така че не мога да добавя. Следващият раздел са хората. Натискаме тук и тук може да добавим примерно учител. Натискаме горе и добавяме. Пишем име на учителя, кой урок ви преподава, адреса му, телефонния му номер и кога е роден. Или ако натиснем по-долу, то ще добавим приятели. Също ще има име, адрес, телефон номер и дата на раждане. Това е. После има записи. Тук може да запишете нещо, всичко е много лесно. Пишете заглавие и самия текст. Нищо трудно. После има тригонометрия, която аз никога не съм я използвал, понеже тя е доста трудна, но все пак има и ако ви трябва, то може да я използвате. После има настройки. Тук можем да настроим своя език. Има дори български, но той не е хубаво направен, така че използвам английски. Също така има размер на текста. Аз избрах Large, това е най-стандартният размер. После има теми. Аз не я харесвам тъмата, но има светла, черна и ако изгледате видео, то ще има бяла или индиго или розова. Може да настроите анимацията. Ако направите Background Animation, то ще изглежда ето така, ще вали сняг. Общо взето е това. А второто приложение се нарича Фотоматематика. И както разбираме от заглавието, това приложение е за математика. Как работи? Ние включваме приложението и включвам и камерата. Ние поднасяме камерата до задачата, която трябва да решим и тя ни я решава и показва цялото решение. А сега давайте да видим как изглежда. И така, ето го второто приложение Фотоматематика. Давайте да го отворим. И ни се отваря и самата камера. Сега давайте да сканираме примерно един пример от моят учебник по математика. Така.
Той го сканира и ние виждаме отговора най-отдолу. Ако натиснем на отговора, тогава той ни показва всички решения. И то е много подробно. И дори показва и алтернативен отговор. Ако пък е сканирал неправилно, то отиваме най-вляво, отгоре и вляво натискаме. И може да променим, примерно, да бъде не 3, а 2. Сега ни дава отговор 8. Отдолу натискаме и то ни показва самото решение. Тук пък има също така история на вашите решения. Може да я премахнем. И общо е това. Ами ето разказах ви за своите две любими приложения. Така че съвета на всички ви да ги изтеглите, а линкове, от които може да ги изтеглите, ще има до описанието. И също така, ако някому е интересно, то моят смартфон е Samsung Galaxy A3. Той не е най-мощен смартфон, но все пак и на него му вървят тези приложения. И неговите характеристики ще има до описанието. Също така до описанието ще има и линк за магазин, като може да купите хубав смартфон. А това е краят на видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, му поставете лайк и го споделете с своите приятели. Също така се абонирайте на канала ми, защото ще има още много други яки видеа. И да виждам всички!